Здравейте, приятели! Днес сме тук с Боян Бояджиев, който е съдия, и искаме да му зададем един въпрос. Защо смяташ, че у някои наши сънародници има страх от въвеждането на предмета добродетели и религия в българското училище? Родителите в днешни дни имат притеснения от много неща, които биха могли да учат техните деца, без те да знаят точното съдържание на предмета, който изучават. Но тъй като православието е така традиционно за нас, то не би могло по никакъв начин да навреди на децата, доколкото всъщност православието ще ги научи на едни ценности, на които се базира така или иначе морала на нашето общество. Това, което са ги учили от малки, техните баби, техните дядовци. И този морал, той се базира на християнските ценности. Това, което после отиват и на Запад учат, също се базира на християнските ценности. Така че те няма да научат нищо, което да им навреди и да ги направи задължително свещеници или монаси, както с другите предмети, които учат физика, математика, не стават непременно математици, физици и химици. Благодаря ти, Бояне.